Утре се очаква заповедта на министъра, в която ще бъдат разписани кои специалности във висшите училища се връщат в присъствена форма на обучение и по-специално тези дейности, които не могат да бъдат проведени в електронна среда, заяви министър Ангелов. Заедно с министър Вълчев днес екипите съгласуват специалните текстове в тази заповед. Ние ще изготвим списък, който да бъде утвърден. Така че очаквайте утре категоричния отговор като текст в заповедта. Третата фаза на вакцинация ще обхване хората в сектори с голямо обществено значение. Ресорните министри ще трябва да посочат всички желаещи служители. До края на месец февруари, началото на март ще дойдат много големи количества ваксини. Тогава ще стартираме и трета фаза, като държа да кажа нещо, тъй като явно е неразбрано. Тогава, когато една фаза е приключила и сме започнали втора фаза, това не означава, че някой, който е бил от първа фаза, да речем и желая да се вакцинира, ще му бъде отказана вакцинация. Напротив, личните лекари ще започнат с вакцинацията, когато съберат списъка с желаящите от пациентските листи, поясни здравният министър и допълни, че следващата седмица предстои среща, на която ще бъдат изяснени всички детайли.